Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продуктиото ZOMBG. А сега, приятно гледане! А, ще правим пингвин! Знаеш какво? Направи пингвина, аз ще направя игло и бяла мечка! Така, правим всичко снежно. Направи всичко снежно, бързо, бързо, бързо. Ето така. Не го прави много голям, моля те! Не толкова гигантски, бе, брат! Е така. Откъде да те знам? Направи го! Човек, направи го точно в центъра и аз сега няма къде да направи глуто. Добре, ето тук ще го започна. Ето така. Нека това бъде нашето игло. Знаеш какво? Направи пингвин как държи въдица. Обърни му краката на другата страна. На другата страна го направи. Ще направим дупка и тук ще сложим вода и реално той ще лови риба. Ето така. Нека сега довършим иглото. Опа. Мисля, че ето така стана идеално. 1, 2, 3. Мале, всичко е толкова бяло и не мога да различа къде какво съм слагал. Вей. Но мисля, че ще се получи. Ето. Така. Брат, пингвинчетата имат леки отзади опашчици, да му остава ли така опашка? Ами, остави, да, яко е. Това точно кръгло, не знам дали ще го издокарам. Стоя, така ще му е оформа малко. Поне ще се постарая. Става, бе. Нека това го махнем. Така. Това вдигаме тъй. Ето така. След което насам отново. Давай, това трябва да го спечелим. Щом пингвини ще правим. Поне да ги печелим. Опа, да. Така. Расети си получи тела да ми дадеш око да му сложиш. Чакай малко. Добре, остави го, ще го сложа окото, не се притеснявай. Това е най-малкия проблем. Ох. Това игло ще ме измъчи. Чакай, ще му сложа шапчица. Окей, слагай му. Ами, горе-долу мисля, че се получи. Какво ще кажеш? Сега не е перфектен кръг, ама очите да му сложа. Окей, чакай. Какви искаш да са синички? Ето тук, какво го слежи, където са лилавите. Чакай, където са лилавите? Само, че такива ли да бъдат? Чакай, ето такива. Я, какво ще кажеш? Добре ли са? Бих ти казал нези, които ти си ги правиш, нали знаеш? Аха, добре. Секунда, ще гледат наляво. Ето... аз имам готово око. Направи и езерцето отпред, направи. По-голямо. Добре, стой. Абе, не трябва да е чак толкова голямо. Вода ни трябва. Знаеш ли какво? Аре да направим една рибка отстрани. Кошница с риба. Какво ще кажеш? Айде. Ти се оправи с ръцете, аз започвам да правя рибата. Какъв цвят да бъде тя? Зелено с синьо ще я направя. Това ми хрумна. Да речем ето такова. Така, това ще бъде коремчето. Това ще бъде самата риба. Мале, тя ще стане по-голяма от нашият пингвин. О, мале, стана много сладък, човек. Как се прави въдица, човек? Аз не знам. Брат, не знаеш да направиш въдица, сериозно. Ама аз Майнкрафт не игра. Еми, да си играл са... Защо не ми дава това да го ползвам като материал? Ужас. Ето така до тук. Тук ще направим едно око, което ще бъде с бяло. Васе, премести малко ръкичката. Чакай, бяло и трябва ми черно. Ето така. И за опашка мисля да използвам сиво. Може би ето този цвят. Човек, ако знаеш как изобщо не ме бива с опашките, просто бедна ти е фантазията. А, чакай, всъщност ето така изглежда много добре.
Или пък не чак толкова. Монстър е, помогни ми с опашката, брат. Не мога брат, да направя. Брат, направи водичката. Водата е добре. Ти си направил, ами, прилична въдица. Ще оправя водата, ти направи опашката на рибата, моля те. Какъв цвят искаш? Сива. Сива. Откъде да ти нам... Брат, сиво ще ти намера да не знам... А, ето намерих. Абе, човек, знаеш какво? Аз мисля това да го заменим накрая, виж. Е това да го заменим с... ето така. Какво ще кажеш? I don't know. О, брат! Перфектна опашка! Мале, много ме радва. Само, че ето, това ето така, не трябва мисля, да стой. Ти е така. Ето така трябва да бъде. Така е по-добре. Ето тъй. О, да, идеално. А това харесва ли ти червеното, дето го добавих? Супер е, супер е, перфектно е. Ама какво стой, друго да добавим? Трябва да го големим, бързо. Ти го големявай, аз какво ще гледам да направя нещо да. Пингвинчето. Ми няма майко да се направи. Някакви чалчовки. Шал. А, шалче. Нямаме да, време за шал. Нямаме време, има, няма. Има, има, има. Брат, няма, виж. Добре, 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 няма, няма, отказваме се. Брат, това трябва да спечели. Еми, да се надяваме. Хора, имаме иглу, пингвин и риба отстрани. Какво повече може да се желае? Найс. Отврати... Не, не от толкова. В смисъл, това е най-ужасният пингвин. Това става, ама за толкова време можеха да измислят нещо по-добро. Какво е това? Близнаци пингвини. Да, тия причат като затворници, бе, човек. What? Това... Аз не виждам нищо! Защо са го направили нощ? И... Какво е ескимосите? Да. Чакай, чакай, има пингвин. Който прилича на нещо друго обаче. Мали Годзила пингвин! О, да! тук двамата са правили различни постройки и мисля, че и на двамата не се е получило. О, това пингвинче е кют. И двете са кют. Мале, това е някакво динозавърче. Е патица пингвин, брат. И снежен човек. Айде, ето го и нашето! Е, не, човек! Не, нашето ми харесва най-много. Нашето ми харесва най-много, да. Човек. Какво? На трето място ли сме? Чакай, какво? Това не, на второ място сме! Брат, с три точки по-малко! Този как може това? Този заклинанието спечели, как спечели ти, бе? Човек! То дори не си личи, какво е? Така, какво искаш да правим? Пари! Не, да не. Аре пари да правим, как се правят пари? Не. Теди бер. Знаеш какво? Правим теди бер, а аз правя легло с дете, което спи, ти правиш теди бер до него. Давай бързо да вдигаме леглото. Okay. Ще ни трябва ето такова дърво. Чакай. Едно огромно легло ни трябва. Стой, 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 стой. До тука ли? До тука. Да речем ето така. Вдигай. Опаля. Идеално, идеално. След което другата височина е до тук. Ето така. What? Абе. Аре, не мога литна, а така. Добре, постави се. Аз мятам да добавим огради, защото все пак ще бъде детско и... Кошара искаш да кажеш, че да, точно. Ето така. Само двете страни ще бъде с такава преграда. А пък... там, дето са краката и главата, ще бъде с нещо друго запълнено. Ето така го остави. Сега ще преценя с какъв материал да го довърша. Ти запълвай, запълвай матрака. Например, някакъв матрак. Ми, чакаше, да някакъв... бяло, бяло, бяло. Добре, бяло става. Чакай, че оградите са много гадни за слагане. Ето така. Опаля. Хайде, брат. Ох, много бавно запълваш обаче. Опала. Тъй готови сме, аз започвам да му правя главата. Преди не това обаче готови, ще се. Сложим една червена възглавница. Гласе, няма да мога да правя шибания теди бер, ако не ми запълниш нещата. Чакай бе, спокойно. Добре, брат, как си го запълнил, бе? Майко мила, като някакъв... като някакъв гравуняк си го направил, човек. Уоу. Айде, давай, запълвай бързо! Знаеш какво направи отстрани леглото? И внимай къде започваш теди бера, да не го направиш на мястото на леглото. Леглото да направя, бе, човек! Така,
Стой, сега първо да направя. Къде си ти бе? Къде го правиш това теди бе, брат? Имам идея, стой. Абе, не ще го направиш вътре в леглото, стой! А, тели, аз разбрах отвън. Чакай, възглавницата му ще бъде така в единия край и ти от другата страна ще го направиш това теди нещо. Стой да му направя първо главата. Брат, защо трябваше да сменяш пола? Аз исках да му взема този цвят за главата. По-добре е така да е по-добре. Ето, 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 така. Хайде. Това като цяло няма значение, защото тялото му ще бъде покрито. Мале, стойте. Малко по-маничко тяло. Ето така. И от тук бебешките краченца. Като... ще бъдат покрити, може би. Добре, сега трябват ми очички. Ще го направя с какви очи да бъде? Ето такива. Какво правим, бе? Теди бера правим, какво правим? Опаля. Абе, с ти очи малко... да не ти казвам на какво ми прилича. Брат, така изглежда на клоун! Виж! Оле, мале. Ще добавим... синьо, ето тук. И отгоре върху синьото, знаеш какво, ще добавим една ръчка, това да изглежда като биберона. Ама искам да се завърти това. Брат, завърти се. А, идеално, виж, изглежда като биберона. След което ще му направим косата, ето, така. Дай да го завием с едно, ето такова одеяло. Опаля. Така да го завием. Хайде, хайде. Вдигай. До тук. Така. Ами, мисля, че стана добре, само ти трябва да направиш мечето. Аз бебето май го направих сладко, само че тези очи изобщо не ми харесват, човек. О, мале! Включих дъжд без да искам. Оле, майко, това е колко кривна. Абе, защо този дъжд не спира? Абе, на моята мечка сложи очи, бе, какво правиш? Чакай, бе, брат, на твоята мечка да сложа очички. Окей, нека бъдат кафяви очичките на твоята мечка. Много тъмно кафяви. Ето, така. Да, супер е. Оу, мисля, че изглежда доста сладко. Сменям пода. Ще го направим какъв? Нека бъде така сив. Ето така с чупнато ушенце в не. С чупнато вика. И двете. Дай бързо да запълваме леглото с един и същ цвят. Да речем ето с такъв, виж, вземи от мен. И от другата страна го направи. Брат, какви сте очи, бе? Какво направи ти? Какво му е на очите? Веднага му сложи очинците като на човече. Бързо. Като на човече? Да. Стой малко. Чакай, че нещо не мога да се ориентирам как правя леглото. Ти направи ли леглото от другата страна, брат? Ти не си направил нищо, пък искаш от мен да му направя очите. Как? Същия цвят ли го правя? Чакай, да, същия цвят. Ето. Стана сладичко, поне така си мисля. Давай, давай, вдигай само до тук, само до тук. Брат, ти как вдигаш, как вдигаш, лошо ми е. Така, готово, запълнено. Стой, довери ми се, ето така право ще им път тук. Да, вдигни го още малко. Само че това май не е симетрично. А, това е яко. Ако му бяхме направили и дранкука, ще жде още по-яко, ама нищо. Няма да има време. Да. Остави го, така е добре. А, остави го така, прилича на ракета. А, нищо. И така става. Дали хората ще оценят нашата постройка? Да, но. Защо? Слагате сняг! Нищо не виждам и аз! Това ще те предобери за зълтърното и по-. Мале! Това е толкова грешно! Това е като нашата идея. Теди Бер, само че това прилича на Еленче. Охо, Теди Бер и Гърбушко. Бер. Майко.
Мале, какъв е този гигант, бе, брат? Това ми прилича на мече от Five Nights at Freddy. Това не е мече в никакъв случай. Тук имаме много, много сладко меченце. А, меченце. Малко мече. Това е по-сладко. Ми не, и другото беше сладко. Само нашето не е сладко. Брат, бъдна му окото! Изглежда като злодей! Защо? А, виж, играт си с бибероната му! Това мяза... What? Елен, Аслон. Какво му е това, бе? Какво ти е, брат? Ужас! Купчето на Рубик, може би? Защо му е крива муцуната? Ми не са я оцелили. Ох, отново сме втори! Брат, не сме прокалнати да бъдем втори! Не мога Жими да повярвам! Жими как чудесия, дет, дори, правили се 30 секунди и спечели. Еми, те хората се радват на малките неща. Между другото, виж, това с окото е много добра идея. Значи хора, ще се получим от грешките си и следващият път ще направим много по-сладки очички. Аз не знаех, че нека те могат да... Нека тия черни навансил злодейство. Абе, я млъкни. Аз какво да направя, че бъгнаха. Не знаех, че мога да добавям предмети върху очите и по този начин да ги правя по-сладички. Така че следващия път ще знам. Ами до тук ще приключваме с днешното епизодче. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! Бай-бай!